Здравейте, скъпи приятели, здравейте, скъпи читатели, здравейте, скъпи мечтатели! Днес искам да споделя с вас една изключително полезна техника, която ми помогна да променя живота си. Защото аз няколко пъти вече съм споделяла и хората, които ме познават лично, знаят, че не винаги съм живяла този живот, който живее в момента. И наистина имаше доста трудни моменти, доста трудни периоди в моя живот. Така че в един определен период бях изпаднала наистина на дъното. И нещото, което ми помогна да променя моята реалност, това беше една фраза, която, повярвайте ми, беше изключително трудна за изричане всяка сутрин, но това беше нещото, което наистина промени моя живот. И аз се промених като човек, като личност и започнах да привличам много по-положителни събития, хора и обстоятелства в моя живот. А фразата е изключително лесна и елементарна, дори бих казала. Фразата е «Аз те обичам». Но това упражнение беше за мен изключително трудно. Значи факта, че сутрин се събуждах и трябваше да стана от леглото, за да застана пред огледалото, да се погледна в очите и да си кажа «Аз те обичам», беше най-трудното упражнение за мен. Повярвайте ми, имала съм доста изпити, преминала съм през доста изпити, преминала съм през какви ли не други препятствия и трудности и наистина едва ли не съм се изправила лице в лице със смъртта, но това упражнение беше най-трудното, което можех да направя тогава. И това може би ми даваше някаква сила, за да мога наистина да излеза от тази дупка, в която бях попаднала, воден от своите негативни мисли и емоции и съответно предизвиквайки такива обстоятелства и привличайки хора, подобни хора в своя живот. Ако в момента гледате видеото и се намирате точно в един такъв тежък, труден период, в който не знаете на къде да тръгнете, нямате посока и едва ли не за вас животът приключва, то аз ви казвам, че животът не приключва. И той не приключва тук така. Тази фраза, че вие се обичате, ще ви помогне да започнете вашето ново начало и това е началото на вашият нов живот, на вашата нова реалност, която ще ви издигне на върха и ще ви помогне да продължите с гордо вдигната глава. Така че сутрин след събуждане, ставайки от леглото, заставате пред огледалото, поглеждате се в очите и си казвате «Аз те обичам». Това е, скъпи приятели, това е, скъпи читатели, много лесно, много елементарно, но аз вярвам, че мога да помогна на някой, който е в беда. Ако смятате, че моето видео може да помогне на някой от вашите приятели, познати, роднини и така нататък, споделете видеото, за да може да стигне до по-голяма общност, до по-голяма публика и това съответно да помогне на някой в нужда, защото може би това е неговият шанс да продължи напред. Никога не се отчаивайте в каквото и положение да изпаднете. Вярвайте! Вярата е изключително важно нещо в нашия живот. Вярвайте в Бог, в Вселената или в каквото там вярвате, но вярвайте и вярвайте в себе си. Аз ви пожелавам един прекрасен ден. Благодаря ви за вниманието и до скоро. Чао, чао!